Ой, мой тумчик. Айде, Алекс, да приказва. Айде да приказва. А, така. Ау. Я да приказвам. Я да приказваш, че. Алекс. Тук, Алекс. Алекс, тук му търси. Алекс. Хайде. Ау. Малко. Да светло да може. Така го завърти. И светло да е към камерата. Алекс. Не там, я да видим другата пикла. Ай, тике. Ай. Хайде, маленьката. Кажи го. Аго. Може, руката. Няма златно. Айде. Гу. Опа. Айде с ръцете отдъхни малко. Какво протестираш? Обясни силно и с ръце. Обясни силно и с ръце. Аго. Айде, Тук бе дяволото, тук. Опа. Телеман. Форма.